Ма я да видя корема. Я да видя с корема какво правиш. Я да видя. Я покажи. Като циганчета да тия малко ще да. Няма 2 години, човек. Да. Как го прави това? Да, ама как разбира, няма 2 години. Тя седя сега един ден и сега си гледа корема така и така стана. Не знам, аз не съм го поставила. Я да видя. Пусни му на Войчо ти Марин са този клип. А сега.